Ходи, ходи, детенцето. Браво, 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 браво. Ето го детенцето, ходи. Ходи, ходи. Ще прави баба Пита утре. Да, виж мама, виж. Къде е мама? Ради. Къде е мама? Ето баба. Джак. Може майките да не иде да се обърне от обратната страна. Гърба да й снимаш. Джак. Това номер е любим. Много и се спи. Изядох цяла кашичка. Браво на детето. Добре. Тя се Браво, обърни. браво, Радинка. Ай, стига вече, стига, няма да ходи. Сълзи. Стига вече, стига. Я ми дай двете да се снимат. Я преброя от 1 до 10. Едно. One, two, three, seven, Ага. 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9. 9, 10. 10. Айде сега на български. 1. Едно, Давай. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 10. 10, Айде сега. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. 5. Чакай малко. Уно. Не, чакай, че аз го забравих сега. Ена. Махни малко, бе. Юн. Ю, Дьо. Йо, Това. това, Бъде малко. Катр. кат, Сенк. сенк, Ена. ена, Дьо. йо, Трия. кия, тесен, Тесера. пенде, Браво! Браво, браво, браво. Я кажи как е костенурка на английски. кръстал, Слон, елефант, змия, снейк, куче, док, коте, кет, Гледай малко. мече, малко мече, теди, голяма мечка, биен, пиле, чикън, магаре, дънки, крава. кам, Какво още? Позна. ей, Стига това. Мишка. мишка, Маус. мау, не маус, Маус е мишка, да. Малко се. маус, Айде кажи лека нож. Кажи довиждане, лека нож. Айде де. Искам от начало, може ли? Може. Стой там, де, стой там. One, two, three, 3. Правилно, 3. Давай. 4. 4, 5, 6. Някой си чака. А стига, де. Айде, давай до края да ги кажеш. Стига, де, аз си играя. Разсейва. кръстал, кръстал, Е костенурка. не би, Тя не ти те се буди, тя радва. си играе. Тя баба си играе. Тя се радва, че вече е походила. док, маус, Хайде. Я кажи. My name is Helena. my name is Elena, Кажи goodbye. my, Goodbye. Довиждане. Goodbye. Николай. Хайде, кажи goodbye. goodbye, довиждане.